новия енергиен източник, специално за Лъки. И взимаме кабела с крушката, включваме в енергоблока, тук е така. Слагаме тук така, внимателно да не падне. Ето. Идваме тук. Бутона. Задържаме. Да се види всичко. Това нещо с тази крушка свети в продължение на 4 часа. Крушката е... Това си данните. Но ако се сложи LED крушка, часовете се усилват. Тоест става светенето по-дълго.